Здравейте на всички, аз съм Цецича и това е другата част от клипа, в която ще стреляме Кенчи Кока-Кола. Вътре има, само да го разноса. Стана. Сега го пръскаме. Само за да мущалака. И започваме. О, мама, фак. Тук това ще има убие. Къде пръсна чак. Снимай пръскането. Тикнаха го войната. О, фак. Както виждате, от тук е влязло и от тук е излязло. Направо Кенчето се замина. Това беше, дами и господа, в гърменето на Кенче. Чао!